МРА означава последна минута риск анализ. Това е кратка проверка за безопасност, която правиш непосредствено преди да започнеш задача. Поглеждаш бързо за рисковете. Една последна минута рискоанализ се прави точно преди да започнеш задача на работното място. Всеки път отново, дори и след почивка. Може да изглежда преувеличено или ненужно, но дори еднократно пренебрегване може да доведе до тежък инцидент. Преди да започнете с работата, винаги си задавайте следните 6 въпроса. Въпрос 1. Знам ли какви са рисковете при работата? Разбирам ли какви са опасностите, като падане, порязване или вдишване на прах? Въпрос 2. Познавам ли работната инструкция? Знам ли как да извърша работата безопасно според договорките? Въпрос 3. Одобрени ли са моите инструменти и средства? Проверени и безопасни ли са моите устройства за използване? Въпрос 4. Имам ли подходящите защитни средства? Нося ли всичко необходимо, за да се защитя? Въпрос 5. Безопасно ли е работното място? Околността подредена ли е, стабилна и без преки опасности? Въпрос 6. Знам ли какво да правя при спешен случай? Знам ли къде са аварийните изходи? Пунктът за първа помощ и кого трябва да предупредя? Ако отговорът на някой от въпросите е не. Първото решете проблема преди да започнете. В описанието на това видео има връзка към контролен списък за попълване на LMRA. Запази тази връзка, за да можеш винаги бързо да преглеждаш въпросите. Погрижи се за собствената си безопасност с този прост контролен списък. Една минутка може да предотврати сериозен инцидент, затова винаги преминавайте през LMRA контролния списък преди да започнете работа.